Отново е време за минутите по икономика на Евронюс България. Днес ще си говорим за производителността на труда. Един показател, в който Германия беше водеща страна в Европа. С 2350 работни часа на година, германците работят доста по-малко от гърците, които прекарват цели 1800 часа на година в работа. В същото време обаче наблюдаваме една тенденция на спад на производителността в Германия, а виждаме и желание за експеримент от страна на някои немски корпорации за 4-дневна работна седмица. Рецепта за повече проблеми и икономически сътресения или необходимото зло за да излезе Германия от кризата, ще си поговорим също и за България и за нуждите от 286 000 работници за бизнеса през тази година. Отговорите на всички тези въпроси ще потърсим от Петър Чугански, HR експерт. Здравей, добре дошъл. Привет, Краси. Благодаря за поканата. Доста теми. Нека да започнем извън България, да се пренесем в Германия. Дълги години страната беше лидер в Европа по производителност, една от най-добрите страни от гледна точка на този показател. Какво се случва обаче в последните години и защо производителността на труда спада? Германия, държа да отбележа, че тя все още е един от лидерите в Европа по производителност и не спада самата производителност в Германия, а ръстът на производителността. Ако е била една единица предната година, тази е 0,8, но ръст все още има, но той е по-забавен. Защо се случва това? Един от огромните проблеми, които в Германия и в Европа като цяло срещаме, включително в България, то е с демографията. В Германия от около 73-та година до сега ражданията са драстично по-малко от смъртните случаи. Очаква се до 2035-та година други 7 милиона служители, работници да излязат в пенсионна възраст в Германия. Спрямо сегашните имиграционни потоци към Германия и естествено раждане, както споменах по-рано, тези хора няма да бъдат заменени на трудовия пазар. Последните години, особено 2022, когато започна войната в Украина, пък и от по-рано, когато Меркел покани преди 10-15 години, вече събра коя година случи това, много имигранти дойдат в Германия. Може да кажем, че в Германия дойдоха много хора. Буквално 5-6 милиона души се е увеличила като цяло страната последните 15 години. Но какъв е проблема с тези хора? Голяма част от тях, те не са high skilled workers, не са служители, висококвалифицирани служители. Данните показват, че около 25 000 души от имигрантите, които са дошли миналата година, са висококвалифицирани. Това е 0,02% от общия брой работници и служители в Германия. По този показател други държави, като Англия, Австралия, Съединените щати, при тях е между 5 и 10 пъти по-добре това съотношение. Естествено, от държавите, които са подобни по размер, като Великобритания и щатите, да, разбираме, че при тях не отиват 25 000 души, отиват около 300 000 души, които са наистина високо квалифицирани. В Германия това не се случва. То не се случва поради няколко причини. Бюрократични. От една страна е много по-лесно, стига да те одобрят веднъж, да отидеш да работиш в щатите, да се интегрираш към тяхната социална система. Германия при много от професиите има редица пречки, които не позволяват това нещо да се случи. Езикът, друг фактор. Да, той е някакъв факт. Английският е доста по-прост за научаване от немският. Трето нещо е климата и културата. Дори Германия, едно от нещата, които тя не успява да направи в последните 20 години прекалено успешно, е да задържи собствените си топ инженери, програмисти и така нататък. Много от тях избират да преследват кариера в щатите или някъде другаде в Западна Европа, включително и в Великобритания, която пострада сериозно след Брексит. Нека да насочим нашия разговор към един друг фактор за данните, с които теб обсъдихме. 2017 година е годината, когато немският труд постига връх на своята производителност. Последните години обаче Европа беше жертва на доста кризи. Започваме кризата от COVID, която беше глобална. Кризата с веригите на доставките, енергийната криза, разбира се, е един доста голям проблем за Европа. Може би всичко това пречи на брутния вътрешен продукт, а все пак той е тясно свързан с изчисленията за производителността на труда. Как ще коментираш тази теория? Напълно правдива е. Немската икономика много разчита на енергия, електроенергия, на всякакъв тип горива, които до голяма степен биват внасяни отвън. Германия последните години закри всичките си атомни електроцентрали и сега внася ток най-често от Франция, която не е закрива своите атомни електроцентрали и дори продължава да строи нови. Има различни сайтове, които може да проверим цената на тока в цял свят. В
в Китай и в Щатите цената на електричеството е многократно по-ниска от тази в Европейския съюз като цяло. Спрямо Германия, дори понякога в определени дни има разлика между 5 и 10 пъти. Как след това цената на каквото и да е било произведено тук, да бъде конкурентна спрямо това, което произвежда в Китай или в Щатите, където разполагат с евтин ток, имат естествено и повече изкопаеми горива. Да се прехвърлим към България. Как изглежда нашата страна на фона на другите европейски държави от гледна точка на производителността и на последните трендове, нагоре или надолу вървим спрямо средноевропейското ниво? България последните 20 години може да кажем, че постоянно вървим нагоре. Но ние тръгваме от една много ниска база. Това е нашият проблем. По-рано ти спомена с това, че немският работник работи драстично по-малко, например, от гръцкия, където в Гърция, поне по данни на Евростат, се работи най-много в Европа. България също се работи много. Ние сме едни от първенците в Европейския съюз. Като брой часове, като брой часове, да. Но вече продуктивността е нещо съвсем различно. Може да се каже, че последните 10-15 години в България живяхме една нова така реиндустриализация на страната. След 90-та година всички знаят какво се случва с множеството фабрики, които до тогава съществуват, биват или унищожени, приватизирани, не винаги се управляват добре и затварят. Какъв е ефектът от това нещо? Имаме близо 2 милиона сънародници, които се избрали да живеят някъде другаде, а не в България. Много голяма част от тях все още живеят на Запад, макар че последните няколко години има добра тенденция за връщащите се да са поне толкова, колкото са тези, които са решили да заминат на някъде. Но естествено не всички, които идват да работят в България, са българи и заминали преди това да работят в чужбина. Имаме и вече голям брой мигранти, които идват от трети страни. Нека да поговорим и за, може би, най-важният въпрос от нашето интервю. Ако все пак фокусът е България, над 260 000 души нови работници са нужни за бизнеса. Това показват последните данни на Бюрото по заетостта. Откъде можем да намерим чак толкова много хора? Можем ли да се опрем българският бизнес, да се опре на тези така наречени българи, които нито учат, нито работят? Ще започвам отзад напред. Не бих казал, че българският бизнес може да се опре на тези хора, които нито учат, нито работят. Една част от тях всъщност работят, но работят бизнеси, които са в сивата или в черната икономика. Защо те са там и защо сивата икономика е толкова голям процент от общия брой, мисля, че сме първи или втори в целия Европейски съюз, са други въпроси, които отговорът ще отнеме много време разясняването им. Откъде обаче можем да намерим толкова много работници и служители? Първо да кажем, че въпреки, че в последните години България има така значително увеличение на заплатите, производителността също се покачи много, ние все още изоставаме драстично от държавите от Западна Европа, камо ли дори от Средна Европа. Ако тръгнем да сравняваме с едни държави, които също са били в соцблока, като Словения, Чехия, дори Словакия, която да, не е най-богата страна в Европа, ние изоставаме по редица характеристики от тях. За да можем да намерим повече и по-добри служители в България, трябва да се подобрят условията на труд и заплащането на тези хора, но това нещо минава и през увеличена производителност, която в новото време, в което живеем, тя най-често е свързана с дигитализация, автоматизация, закупуването на машини, обучаването на хората да работят на машини и така нататък. Но откъде друга не можем да ги намерим тези хора? Идват те от трети страни. Последните няколко години наблюдаваме как се вкараха буквално десетки хиляди хора от страни като Казахстан, Киргизстан, Туркменистан. Като цяло района на Средна Азия е доста привлекателен за работниците, за работодателите, които искат да привлекат работници. Защо България може би е привлекателен център за работници и служители от тази част на света? Защото заплащането, което ми се предлага тук, е неколкократно по-високо от това, което те биха могли да изкарат там. За пример ще дам Киргизстан, където средната заплата по последни данни беше около 250 долара на месец. Един, да речем, служител в ресторант или в хотел в Слънчебряк, например, той би могъл да докара около 800 долара, нека да бъде в долари, чисто на месец. Като, примерно, хотелите, ресторантите и там, дори някакви фабрики, които ги нямат тия хора, им осигуряват настаняване, понякога някакъв тип храна и естествено им купуват билетите за отиване и за връщане. Много често тези хора работят 3 или 6 месеца, имат право да се върнат след това в родината си и след още 3 месеца да дойдат пак.
Това за тях е много изгодно, защото те реално като направят един такъв подобен курс на работа, те изкарват заплата като за година и половина-две в своята родина. Та затова България е привлекателна за тях. Проблема е, че ние дори там ние се конкурираме с държави, които са значително по-богати от нашите за тези работници. Защото, както споменах по-рано, Германия ще загуби 7 милиона работници до 2035. Дори в момента повече от половината компании в Германия страдат от недостиг на работна ръка и те вече няма откъде да вземат тези служители в Европа. Една, примерно, друга страна, подобна на, да кажем, нашата Чечен Албания, е загубила около 35-40% от населението си от 90-та година насам. Ние сме загубили също около 1,5 милиона като обща бройка. Съседна Сърбия също са загубили над 10% от населението си. Босна са загубили около 20-25%. Молдова също, Румъния също. И другото, което е вече в тези нашите страни от нашата част на Европа, все пак са повишили така жизнения стандарт и все по-малко хора искат да отиват да живеят и да работят в Германия. Така че западните страни, в частност Германия, за която говорим, те също ще искат да привличат хора от Киргизстан, конкретно за тях, с тази страна говорихме. Вървим към края на нашия разговор. Нека да завършим с един злободневен въпрос. Доброто възнаграждение ли създава по-голяма производителност или добрата производителност ни носи по-голямо възнаграждение? Малко като историята с сетето и кокошката. Ти като HR експерт, какво мислиш по въпроса? Да, това веднага ще ти отговоря, че това е точно като въпроса с сетето и кокошката. Взаимосвързани са. Когато все пак човек, ако говорим от лично своята си перспектива, когато ние работиме добре, имаме висока производителност, би следвало да очакваме и високо възнаграждение. Високото възнаграждение, то не е някаква привилегия. За да се изкарат, примерно, 10 лева, които довлязат в икономиката, някой трябва да създаде тази стойност. Така че да, когато създаваме повече стойност, е нормално да очакваме и по-високо възнаграждение. Разбира се, тук можем да поговорим и за самия факт, че в България има доста отрасли с ниска добавена стойност, но това най-вероятно ще бъде тема за някой друг наш разговор. При нас беше Петър Чугански, а вие останете с програмата на Евронюс България.